Здравейте, приятели! Аз съм Петър Стефанов от Чисти стъкла ЕОД и днес ще ви споделя няколко полезни трика при почистването на прозорци след ремонт. Номер 1. Използвайте един и същи моп за отстраняването на строителен отпадък или при следремонтното почистване и различен моп за почистване ежедневно, стандартно или основно на прозорци. Какво имам предвид? Идеята на микрофибърните влакна е да абсорбират или задържат мърсотията в себе си. Когато почиствате стъкла със строителен отпадък по тях, било то вар, гипс, цимент или други строителни материали, частици от този отпадък могат да останат в влакната на микрофибърния моп. Използвайки го за друг тип почистване на прозорци, вероятността да надраскате тези стъкла е много голяма. Затова трябва да имате отделен моп или комплект мопове за почистване след ремонт и такива за ежедневно или основно почистване, различни от тези за строителен отпадък. Много важно. Втори трик. Когато отстранявате строителен отпадък от стъкла или дограма, понякога се налага да използваме по-тежка химия, различна от стандартните сапуни или препарати за стъкла, а именно киселини. Използвайки киселини обаче, вероятността да засегнете уплътненията на стъклата и дограмата е много голяма. В този случай е възможно да се напукат уплътненията на стъклопакета, а оттам да компрометирате целият прозорец или самия стъклопакет. Поради тази причина е важно да използвате различни по видове тампони и да тампонирате с дадения препарат върху конкретното замърсяване, вместо да пръскате върху цялата повърхност и да нямате контрол къде отива киселината или химикала, който използвате. Често срещам колеги в TikTok и други социални мрежи, които директно нанасят химикали върху стъклото или върху дограмата. Това е грешно, защото не всяка повърхност може да бъде третирана с киселина. Поради тази причина използвайте тампони и точково нанасяйте вашите химикали върху конкретните замърсявания, като следите те да не отиват върху повърхности, които не бива да бъдат третирани с такъв вид химикал. Номер 3. Когато имате нужда да използвате специален нож за стъкла, обърнете внимание да го движите само в една посока, а не напред и назад или някакви различни движения, които биха наранили или надраскали стъклото. В различно видео ще кача как точно да използвате ножовете за стъкла, когато става въпрос за отстраняване на строителен отпадък. Номер 4. Често, след като сте използвали нож и мопа не е достатъчен да отстрани остатъчния слой замърсяване от строителен отпадък върху стъклото, е необходимо да използвате различни по вид абразиви. Те могат да бъдат различни Scotch-Brite падове или бихте могли да посетите сайта чистистъкла.eu, да влезнете в онлайн магазина на фирмата и там можете да откриете специално пригодените за целта walnut падове, така наречените кафеви падове на марката Maker, които са с натрушени орехови черупки в себе си, без да драскат стъклото, отстраняват такъв вид остатъчни строителни отпадъци от вашите повърхности, в конкретния случай стъкла. Изключително удобни, много издръжливи и, пак казвам, не надраскват стъклата, а спестяват време. Отворете сайта чистистъкла.eu, влезте в онлайн магазина и разгледайте специалната селекция в различните размери на тези walnut падове или така наречения кафяв пад на марката Maker. Надявам се да съм бил полезен. Има още много какво да си говори по темата, защото тя е всеобхватна, но все пак давам някакви базови насоки на вас, моите колеги, или на всеки един, който иска да се заеме с почистването на своя дом, в случая прозорци, след ремонт сам. До нови срещи и успех!